Скъпи слушатели, вие сте с редовното седмично издание на предаването за театър без маски в ефира на радио Алма Матер, в което наши гости днес са режисьорът Боян Крачолов и актьорът и режисьор Васил Дуев Тайк, като в хода на разговора ни към нашите се присъедини и техният колега Иван Николов, тъй като в следващите минути ще насочим вниманието си към няколко много силни спектакъла на Боян, които лично аз бих определил като особено значими постижения на днешния български театър. Заглавия, появили се през последната година, година и половина на Софийска сцена. И не случайно те са тук двамата с Васко, тъй като ще започнем от неговия моноспектакъл с заглавие Хикс под режисурата на Боян, с чиято премиера беше открит новия сезон на независимото пространство Ялта Артрум. Спектакъл вдъхновен от поетическото творчество на гениалния персийски творец Омар Хаям, една истинска ренесансова личност, за която ще стане дума, разбира се, след малко. Комбиниран и с едни много интересни техни авторски размисли и възгледи. Така, възгледите на двама творци за театъра и живота, за съдбата и трудната участ на артиста и изобщо на мислещия и чувствителен човек в времето, в което се намираме. И може би като лайтмотив на днешната ни среща, така полуна шега, полусериозно, бих цитирал думите, които Васко сподели, когато предишния път гостува в студиото ни в началото на тази година. Тогава той каза: ние живеем в ерата на Боян Крачолов, а той сега е тук при нас. Така че казвам здравейте и на двамата, и благодаря ви, че сте тук и че приехте поканата ни. И ние благодарим. Здравей, Данчо, и ние благодарим. Кажете в началото, защо Хикс? Това е може би най-краткото заглавие на български спектакъл, което аз съм чувал. Хикс, както знаем, е знакът за неизвестното в едно уравнение, т.е. онова непознатото, дори непостижимото, към което се стремим и което непрекъснато търсим, въпреки че в крайна сметка изобщо не е ясно дали ще успеем да решим уравнението или не. Хикс може да бъде знак за цензура и самоцензура, когато не искаш да споменеш конкретно името на някого. Може да бъде и знак за зачеркване. Изобщо какво символизира за вас това заглавие? Още повече, че вече има и спектакъл XXL, който отново е дело на Боян Крачолов. Ами, Хикс, ти много добре каза това за зачеркването. Ние искахме да създадем едновременно една загадъчност около това, което предстои да се случи в спектакъла, същевременно някакси жеста в самия спектакъл да я видим още в заглавието. Тоест, факта, че това нещо няма име, че то е неназовано, съзнателно неназовано, това, че то е зачеркнато в спектакъл, има такъв жест на зачеркване, в това, че дори Хикс може да се преведе, може би да се смисли като абревиатура на Хаям, т.е. може би има някаква точка някъде, няма е, но... И така да е, това е някакси то конгломерат от концепции, които ми се иска в това заглавие да стоят. Има, но най-вече за мен е поне ме тегли към зачеркването, към радикализацията. И тук има една опасност. Леко се отклонявам, но защото в спектакъл много е опитано да се вкара това нещо. Едно мое усещане и по-скоро страх, опасение от радикализирането, съдейки по глобални процеси, не само по локални, от радикализацията на човека, независимо в каква област, независимо в каква посока. Има нещо притеснително в това. И тая радикализация, съответно, тя не приема, т.е. радикализираният човек не приема, как да кажа, не приема хора, които не са на неговото мнение. Някакси те са зачеркнати, те биват зачеркнани. И това стои също. Да, всъщност, може би, голяма част от зрителите, които дойдат да гледат спектакъла, ще останат изненадани да научат, че всички тези прекрасни четиристишия на Омар Хаям, тези негови рубаи, всяко едно от които си е цял отделен свят, са открити и стават публично достояние едва след смъртта му. Той ги е писал тайно, в уединение, най-често нощно време, тъй като те съдържат в много голяма степен критика срещу религиозните догми, срещу властта и нейните порядки. Знаем, че и днес, ако някой дръзне да
критикува открито ислямската религия. Това не е никак безопасно, а можем да си представим какво е било в онези времена, в средновековието, 11-12 век, и то в една империя, в която дори законите се основават на Корана. И всъщност вие в спектакъла разкривате един човек, чийто образ изглежда по един начин за пред хората, с публично афишираните му позиции, възгледи и действия, и съвсем различен, когато е пишел в самота. И от тук извеждате така много интересната тема за дихотомията, за разликата между публичния и личен образ на всеки един от нас, които, разбира се, никога не съвпадат напълно, но при Омар Хайям те са на двата полюса, те са в двете крайности. И от тук въпросът ми е симптом за какво е, когато тези два образа са толкова раздалечени, толкова диаметрално противоположни един от друг, и колко често това се случва днес, когато уж живеем в едни по-свободни демократични времена. Ми, вероятно е симптом за страх от ето политическа тази ситуация. Това или за радикализацията, за което говореше и Боян. Да, абсолютно. За страх в случая ние сме се опитвали да поставим ситуация за риски. Какво може да бъде скандално към днешна дата, защото това е плашеството, че всичко днес като че ли може да се случи и се разминава и то в рамките на две седмици и се забравя даже понякога и за три дни. Така си мисля, че е около това. Да, и Хикс също така си мисля. Все повече то е енигматично като заглавие, но там има и анонимност. Хайям ги е писал стихове даже без проект да се публикуват. Няма даже случай на давам ги на мой приятел, за да ги изгори. Никой не е знаел за тези стихове. Даже ти там разказваш, че после след смъртта му и много други хора са започвали да пишат четиристишия и са ги подписвали като Омар Хайям. Историците е трудно да разграничат кои са неговите четиристишия. Да, те до ден днешен се водят дебати и спорове относно кое е четиристишия, всъщност е негово, кое не е, кое излиза малко прилича, ама не е точно. Това много ми напомня в нашия контекст за Радой Ралин, защото и тук случай е същия, и до днес има хора, които пишат епиграми и ги подписват като Радой Ралин, и неговия син Кин Стоянов постоянно излиза за да опровергава, че това не е писано от Радой. Добре, аз искам да питам, Боян, вече в два или три твои спектакъла се случва в началото да излезе някой и да каже на публиката: това, което ще гледате днес, няма да бъде театър. Или не търсете сюжет в това, което ще представим. В този смисъл, към какъв тип театралност, към какъв тип по-различен език се стремиш да се домогнеш в този етап от кариерата си, за да го споделиш с зрителите? И защо ти е толкова важно да внушиш, че някакси така умишлено се опитваш да избягаш от класическия, от конвенционалния театър? Ами, то всъщност това, което, как да кажа, тая естетика, която се опитвам да ползвам, аз самия още я търся. Тоест, тя е в процес на артикулиране, в процес на формиране. И това, тая закачка, да кажем, с нетеатралното, според мен е много важно в подобни акции, в подобни инициативи, в подобни спектакли, зрителя в самото начало да бъде, айде, ако не подготвен, то да му бъде намекнато за правилата, по който ще се състои, по който ще се проведе съответния спектакъл. Това нещо много борави с, как да кажа, според мен поне много може да канализира очаквания. Нещата, които напоследък правя, напоследък ми се иска да правя, към които имам интерес да правя, не могат точно да влязат в, как да кажа, в канонното възприятие, в канонната концепция за театър. Тоест, дали те не стъпват върху текст, или не стъпват върху сцена, или не стъпват върху, или стъпват върху някаква амалгама от неща, или пък ние сме дописвали. Но в този смисъл, според мен, е много важно и за някакво спокойствие, да кажем, на зрителя, в самото начало да бъдат сложени правилата. Ай, ти почти никога не работиш по готови пиеси. Да. По-скоро по прозаични, билетистични и поетични произведения. Аз много рядко, всъщност много рядко съм хващал драматургични текстове. Сега ми предстои. Много скоро. Да, разбрахме. Да.
Розенкранц и Гилденстейн са мъртви в Народния театър. Точно така. Страхотно предизвикателство. Да, пък и както казвам аз, нали, нещо с драматургията имам по-особени взаимоотношения. Но да, и то е пак желание за, как да кажа, то е една договорка, да кажа, която се опитам да направя между мен, актьорите ми и зрителите, че ние още в началото някакси стисваме ръцете, че това, което ще видят те, не е в някакъв смисъл точно конвенционален канал. И от този момент насетне те могат да го гледат според мен с по-отворени очи, а не да се опитват да го сравняват с определени други неща, които са виждали и така нататък. И това е по-хубаво според мен. Може да кажа нещо по въпроса? Да. Така, също така си мисля, че дали е договорка, не знам, но някакси се разбираме с зрителите, че нещо ще се опитаме да обърнем. Мисли, че има нещо такова. Или дори ги поставяме в ситуация на конфликт. Нали, аз съм дошъл да гледам театър, нали, дошла, и ми се казва, няма да гледаш театър. И някакси аз вече съм в една такава ситуация, която по презумпция е изведена от конвенцията. Някакси тя конфликтува с това, което евентуално се очаква. И аз може да имам несъгласие с това нещо, нали? И да си кажа, че тази реплика в нашия спектакъл се появи, може би, в деня или преди деня на премиерата. Да. И аз имах така малко така резерви към това нещо, макар че, но го действам, защото аз му имам доверие на Боян и за да е щастлив ще направя всичко. Наистина. И тя много помага за такъв тип спектакъл, защото тя те задължава да влезеш в такъв режим, малко по-така нахакан, ад-хок, нещо такова, и много помага. Дори самото изричане вече те повдига на някакви котурни. Добре, как структурирахте така спектакъла, че Васко, ти да трябва да извървиш един определен път, за да стигнеш до Омар Хайям, и колко трудно ти беше така постепенно да се добираш до него, да се опиташ поне да се доближиш до пирателната на неговия светоглед, на неговото философско мислене, една такава сложна, енциклопедична, ренесансова личност, каквато е той, за да имаш до някъде самочувствието да изпълниш от сцената някой от най-красивите му четиристишия. Да, ами не знам дали успявам да се допра до него, но това, което се случва един хикс, такъв някакво изчистване на себе си, за да могат те да се пронижат някакси скупени от театралност, колкото позволява, скупени от някакви намислици, а наистина на чисто да отзвънят тези стихове. И затова там е редуциран мизансцена. Кой знае какви ефекти не се случват, кой знае какви жестове няма, а някакси имаме текст и опит за честно, прозрачно изричане на този текст. Ако мога и аз да хвърля нещо. То е важно да, според мен поне е важно, в Омар Хайям има, за да може правилно да бъде, т.е. не правилно, но да бъде усетен, има необходимост от пустош и до тази пустош трябва да се достигне. И затова първата част е наистина изриването на всичкото от личността, на всичкото от суетата, на всичкото от това, което пак там радикализира и прочее, за да мога да се стигне до тази чиста пустош. Да, всъщност, как най-точно можем да определим, Васко, твоя персонаж в Хикс, към който вие се вглеждате с един ироничен поглед, не случайно жанра на спектакъла се доближава до сатирата. Един човек, който е убеден, че разбира от всичко, че има мнение по всички въпроси, може да изнася цели лекции, свързани с театъра, изкуството и живота, но някакси, като че ли в хода на натрупания опит, на натрупаните разочарования, някак постепенно се смирява и претърпява някаква еволюция, постепенно се освобождава от омразите, от страстите си, за да може да отвори душата си към... Което е доста театрално, за съжаление, това не се случва в реалния живот. Точно като онова, четиристише е, нали, на младини твърдях, че тайните на дните съм разкрил, а глупости безкрайни, сега разбирам аз, че нищо не разбирам. Да. Да, ами това е един такъв образ, мисля, събирателен. Наблюдавам, той не е само съвременен, но днес и покрай доста сериозния ни живот в телефоните и в социалните мрежи и въобще. Така се наблюдават такива образи, които са всезнаещи, компетентни по всяка тема и най-вече абсолютно сигурни и непоклатими в разбиранията си. И да, и ето, всъщност това е театър, да, това си дам сметка, че той преживява някакъв катарзис, а за съжаление тези образи сигурни, така, говорещи глави и въобще изобщо, не мисля, че те минават през катарзис, дори когато е очевадно, че трябва да преминат през някакъв такъв момент. От това е инспириран, от сигурния човек, от
маниакално убедения и така изразяваш се като някакъв вокс попули в края на сметка. А като говорим за тази цяла авторска част на представлението, какъв процент от монолозите и размислите на персонажа са дело на Боян и съответно има ли текстове писани от теб самия, тъй като се усеща в тези пасажи и реплики, че вие сте вложили вашите лични болки, така отглас от личните ви битки, така да се каже, които сте водили и със себе си, и с другите, и с контекста на това, което наричаме българска театрална общност. Да. Еми, не знам процентното съотношение, не малко е сякаш. Васил беше написал повече в началото. Аз му ги отрязах. Той ги редактира в процеса. И сега мисля, че аз съм някакси с доминиращите текстове, но не изцяло така, да, защото искам много държа той да мога да си ги усети в това, той да мога да пренаписва където не си е сигурен. Да, имаше необходимост от бръкване, да кажем, в наши лични си замъчвания, зачудвания, разколебавания за такова, защото дори от биографията на Васил и така, неговата биография, която той ми позволи да ползвам, за да може да същевременно да се създаде и една документалност на целия спектакъл, да може да стъпи върху някакви реално случващи се неща, опит за митологизация на личността, за митологизация на дейностите на един човек. Те бяха необходими точно за да може да се достигне до тая фиксация, до тая обсебеност, до която трябва този персонаж да е стигнал, за да може да почне да проповядва. Да. Добре, но ако на времето Омар Хайям е писал стиховете си тайно, тъй като времената са били такива, той не е можел да ги сподели с никого, а камо ли да ги публикува, то днес не се ли намираме в точно обратната ситуация? Тоест, каквото и да кажеш в едно представление, какво от това, нали? То няма да промени нищо. Както вие казвате, ако театъра беше важен, той ще да бъде цензуриран. Въпреки, че аз съм много щастлив, че се появи едно такова представление като вашето. Да. Ами, аз винаги... Така де, скоро си мисля, Ги Дебор има един труд, който се нарича Обществото на спектакъла, в който се... Да, миналата седмица с Крис Шарков си говорихме. Така, да. Еми, ето, че това нещо си кръжи наоколо. Има един опит за спектакулизиране, за спектакловизиране, да кажем, на определени обществени процеси, които не би трябвало да бъдат мислени като спектаклови. И в този смисъл, дори ситуацията на човека, който казва, аз ще кажа неудобни неща, това пак е форма на спектакъл. Има изключително много, независимо дали говорим за личности, по-скоро да говорим за механизми. Механизъм в момента дори е да се излезе и да се каже в някаква медия, YouTube да кажем, това нещо, този клип може да бъде свален. Това, шансовете, изгледи това да се случи са изключително малки, изключително нищожни, но това внушава едно усещане за специалност, едно усещане за елитаризъм дори в аудиторията. И това пак е спектакъл. Това пак е форма на спектакловизиране поради отсъствие на... И то слава Богу до някаква степен, че има такава възможност за свободна слово. В този смисъл, трябва ли да има сериозен дебат според вас по всички тези болезнени теми, свързани с нашия театър? О, според мен, да. Които ви засягате. Според мен, да. И този дебат обаче не съм сигурен дали трябва да бъде единствено и само словесен, а мисля, че този дебат според мен трябва в някакъв смисъл да се води постфактум, но между работите на различни хора, т.е. като сблъсък и конфронтация на различни естетики, според мен това би било най-продуктивната така форма. Добре, Васко, как се роди идеята за този финал на представлението, в който в един момент ти изчезваш, на сцената се появява твой колега Ахмед Исмаил. Магията тук е отида. Това да го изрежете. Да не издаваме ли до края? Ами, това си беше твоя идея. Това си е негова идея, да. То тръгна малко от майтап. То цялата концепция за спектакъла тръгна малко на майтап. Но в началото, понеже... Ще го кръстим М. Понеже в началото си говорихме, идеята беше да направим спектакъл около Омар Хайям. Аз се бях заровил в някакви трудове, в някакви негови астрономически, математически трудове, философски трудове. Въпросът е, че те не са достатъчно театрални. Много дълго време имах жесток стопер на около текста. Понеже спектакъл само от Рубаи не мога да се направи, не мога да се издържи 40-50 минути, един час, някак да стане. И след това всъщност веднъж на майтап си казахме, бе, а защо не той да казва, че ще направи спектакъл по Омар Хайям и целият спектакъл да е отлагане на това нещо, което е обещал и което се случи. И в последствие, някакси на шега, всъщност, аз в един момент му казах, бе, Василя, ти даваш сметка, че ако ти стигнеш до този Омар Хайям, ти трябва да се махнеш. Ти не мога да, няма да има ситуация на поклон. И оттам насетне вече измислихме
тая, да. Така. Това и не никога не което ще видят хората. Точно като в онзи стих, на прага на самата кръчма лежи безпаметен Хаям. Точно така. Може да видите Васко Дуе. На прага на кръчмата на Ялта. Аз си мисля, че това решение е много хубаво, за което наистина го изрежете. Да казвайте какво е решението. Но аз го прочитах. Мисля, нещо хубаво като зачеркване, като изтриване на целия спектакъл в този финал. Аз го прочетах този финал. Беше ли, не беше ли отлита като вятър? Този финал не е ли някакси като знак на това, че ти решаваш в един момент да така се оттеглиш от ръководството на Ялта и да предареш щафетата на Ахмет Исмаил. И това се съдържа. Има и тази смешка, това се да. Да, има и тази смешка. Това и, това, че, и това, че, как да кажа, прословутото, има една жестоко проста истина. Жестоко проста истина, която имам чувство, че все повече се забравя. А тя, дето се вика, изсечена на едни колони през 7-8 век. Човек и добре да живее, умира и друг се ражда. Mm. И това е жестоко просто, това е толкова просто и логично с един риск да цитирам един друг човек. Добре, но, да. Аз благодаря искрено на Васко. Сега ще направим една малка рокада в студиото. Да. И към нас ще се присъедини актьорът Иван Николов, за да поговорим с него и с Боян за други два много силни спектакъла, които са част от Софийския театрален афиш. И така, тук при нас вече е Иван Николов, на когото казвам здравей. Благодаря ти искрено, добре дошъл в нашето предаване. Здравей, Данчо, и аз ти благодаря за поканата. Иван е един от актьорите, с които Боян Крачолов работи най-често, да не кажа почти непрекъснато. И не случайно той е част и от дебютния спектакъл на Боян на сцената на Народния театър «Петрови в грипа и около него». Спектакъл, който дори не се играе на сцената, а по-скоро е под формата на едно своеобразно пътуване из дебрите на тази красива стара сграда. Отделните сцени се случват в различни нейни пространства, до някои от които публиката обикновено няма достъп, като например пространството под въртящия се кръг на сцената или в коридора, където се внасят декорите на театъра. В началото, Боян, разкажи как се роди идеята да драматизираш и да поставиш на сцена този изключително странен и така привличащ по един необясним начин читателите роман на руския писател и поет Алексей Салников, който сякаш е писан против всички закони за развитие на един сюжет, буквално руши литературните канони и по-скоро въздейства някакси подсъзнателно на хората, тъй като с разума и логиката понякога е трудно да разгадаеш всички кодове, които той е вложил в него. Ами, всъщност идеята да работи върху този роман се зароди някъде. Те го преведоха, мисля, 2020. Мисля. Точно. И аз го по време на пандемията попаднах на него и го прочетох. И от тогава си казах, абе, това мога да стане интересно за театър. Не знаех още как, но някак си усещах, че вътре има някаква театрална сила. И всъщност, когато бях поканен, още присъствах в концепцията на настоящия директор за кандидатстването, той ме пита какво би ми се направил и аз му казах това. И в последствие това се разрасне из тези различни етажи, с различни локации, с различни. Като вече в последствие всяко нещо от романа беше вписвано, т.е. сцените от романа бяха писани до някъде и съобразно пространствата. Но има нещо в този роман, което тогава някакси още ме фиксираме при кова и то е според мен една много честна, много адекватна, много конкретна интуиция за това какво представлява човек. Някакси лишене от романтичните нюанси, лишене. Имаш чувство, че този роман ти се случва наистина под кожата. Ти като го прочетеш, като стоиш в него, имаш чувство, че той ти бърника някъде вътре в тебе, че той е разбрал неща за тебе, които някакси мислиш, че държи скрити и така нататък. И в този смисъл, аз мисля, че и в романа има едни, за съжаление, актуални парадигми, що се отнася до това, че тези хора нямат способност да конструират бъдеще. И видяхме, така, някакси се вижда до какви кризи може да достигне това нещо, съдейки по така в настоящи пак глобални явления. И това също много ме прикова. Иван, ти как се чувстваш в един такъв спектакъл, в който зрителите са през цялото време много близо до актьорите и всъщност вие сте в ролята на техни водачи, гидове из различните пространства на Народния театър. Дори има моменти, в които директно се заигравате с някои от зрителите, особено
персонажите на Ненчо Костов, Василена Винченцо и Александра Василева? Аз се чувствам добре в един такъв спектакъл. В нашата съвместна работа с Боян това не е първия ни такъв опит. Не е прецедент. Да, не е изключение. Даже съвсем не е. Даже бих казал, че вече може да се говори за някаква тенденция, нали, поне в съвместната ни работа за заигравката или по-скоро за желанието ни директно да ангажираме зрителя. То не е една просто заигравка с публиката, по-скоро това е стремеж зрителя активно да се включи, активно да преживее вечерта, този един час или час и половина или два на спектакъла. Да. Всъщност това е вече втори или трети спектакъл, който правите в жанра на така наречения променаден театър. И всъщност разкажете и двамата, доколкото знам, преди няколко години, когато сте били в Съединените щати, където първия ваш съвместен спектакъл, това не е Хамлет, беше селектиран на един фестивал за млади режисьори, там сте гледали едно представление Sleep No More, което е издържано така в стилистиката на сайт-специфик, имърсив театъра. И това ли така ви вдъхнови в много голяма степен да започнете да работите в този жанр? Защото такъв беше и Невидимите градове, един прекрасен спектакъл, който при няколко години направихте съвсем близо тук до Радио Алма Матер в Ботаническата градина. Да, тук от среща. Само, нали, това за протокола, не че е важно, това не е Хамлет, е втората ни съвместна работа. Преди това беше Палата номер 6 по Чехов. Извинявам се. Не, да, няма проблем. Ще поне също време да ги не, напротив, бях гледал и... Няма да. Проблем. Където отново действието се случваше много близо между хората, даже буквално между тях. Тоест, те все едно си бяха седнали на сцена. В самата лудница, да. Да, те си бяха седнали в лудница. В този смисъл това, което Иван хвърля, е доста добре, защото аз мисля, че, как да кажа, такова представление, защото Sleep No More беше събитийно до там, но където ми отключи на мен в главата да си кажа, а, оп, я виж ти, театър може да се случва и така, и така, и да ми преобърне някакво усещане за театрални територии, което до този момент сякаш беше калцирано. И това, което Иван каза, е много забавно, защото всъщност това нещо, дето казваше баща ми, светла му памет, нещо не може да се развие, ако го няма на Витичко преди това. И може би не би резонирало толкова много, ако не бяхме тръгнали вече изначално, както с палатата горе-долу в някаква такава квази лудничарска, да кажем, квази психодиспансерна ситуация. Това не е Хамлет, в което също в някакъв смисъл се ползваше сайт-специфик дарената на сцената като такава. И някакси оттам насетне просто то, как да кажа, удари на меко в някакъв смисъл. И оттам се потегли по такива ситуации, както беше Невидимите градове в Ботаническата градина, както беше Нирвана в Къщата на Яворов, както беше, да, и сега Петрови. И сега едно нещо, което предстои, между другото, да излезем за Нощта на театрите, но за него може би по-нататък. Ще има една изненада. Иван, ти как гледаш на твоя персонаж в Петрови Грипа? Кой е всъщност той, този Игор Дмитриевич Артюхин? Дали наистина е античният бог на подземното царство, Хадес, който вижда и знае всичко? Дали е дяволът в някаква степен? И на какво се дължи тази негова особена харизма, така някаква особена магия, от която главният персонаж Петров така и не може да се освободи? Ами, аз гледам на него наистина като на владетеля на подземното царство, Хадес. Който обаче в романа на Алексей Салников, той е много изкушен от простичкия земен, от смъртния, живота на смъртните. И намира в техния живот толкова много качества и плюсове и го е много яд, че самите те, че самите ние, може би за мен това е едно от много интересните неща в романа, нали? Аз съм го открил покрай ролята си в представлението, нали, че леко ни се подсказва така, че се гледаме да сме нещо недоволни, неудовлетворени и да не забелязваме, имаме тази склонност да не забелязваме всичко добро, красиво, смислено, което ни заобикаля, което всъщност, същински, изпълва живота ни с много голям смисъл и сме вманячени до крайност от идеята да искаме нещо и след всяко нещо, което искаме, да си поставяме нова,
още по-недостижима за постигане цел, за да може сякаш да бъдем в едно непрекъснато състояние на неудовлетвореност от това, че не можем да го получим. Защото ти, както казваш в спектакъла, древните гръцки богове са прокляли хората, никога нещата, които искат да не се получават напълно, все нещо да не им достига, нито един човешки замисъл да не може да се изпълни безупречно. Да, но пък, вижте, това е всъщност същинския смисъл. Не да получиш, нали, всички знаем, че смисъла не е в крайната цел, а е в пътя, нали, тоест ако толкова лесно можем всичко да постигнем и да стигнем навсякъде, ние тогава ще се лишим от възможността да минаваме този път. И това иска да каже Игор. А как се обяснявате това, че един такъв незначителен човек, към когото всички се обръщат на фамилното му име и към него и към сина му Петров младши, човек, който няма особени амбиции в живота, може да се окаже изключително интересен за описване и да попадне в такива интригуващи ситуации, които трудно могат да се случат на един средностатистически човек. И от друга страна пък, в чийто образ хората могат да открият много неща за самите себе си. Ами, за мен това е една от основните тези на романа, че всъщност концепция като средностатистически човек не съществува. Някакси във всяка глава се случват хиляди неща, се случват купища неща, до които ти нямаш достъп. И всеки човек наистина предполага някаква вселена в себе си. И всъщност тази цялата идея за нормалност и за пропагандиране на точно нормално съществуване е дълбоко прогнила в някакъв смисъл. Няма такова нещо. И точно тая, според мен, пак този роман, нали, той е минал вече постмодернизма, в който до него модернизма и постмодернизма, откъдето, нали, имаме фокусирането върху все по-дребни хора и така нататък и така нататък, т.е. премахнати са герои, царе, крале и проче. И всъщност точно този човек е изключително интересен, изключително богат на преживявания, на спомени, на тъкани, на всичко. И да, в този смисъл Петров мога да сме всички ние в определени аспекти. Надявам се не във всичките. А тъй като спектакълът буквално танцува на ръба на реалността и фикцията, на истинския живот и сънищата и бълнуването, как, например, може да си обясним изблиците на лудоство, неговата съпруга Петрова и дали всички тези убийства, за които се говори там от нея, дали са реалност или са по-скоро плод на помътеното и от грипа съзнание. И също време, как се роди идеята за тези анимационни герои, които виждаме на сцената, костенурките Нинджа и Соник, които като че ли са плод на халюцинациите на персонажите, накрая дори излизат на сцената въоръжени с автомати Калашников срещу зрителите. Ами, конкретно костенурките и Соник, имаше нещо, което бях се опитал да заложа в целия спектакъл, което е усещането за кошмарност, което идва от това, че определени безобидни идеи или безобидни детски играчки или безобидни някакви неща изведнъж могат да добият кошмарни, притеснителни конотации. Че това нещо, дали може да е симптом на грипа, може да е симптом на лудост, на някакви други проявления. Никой от тия хора няма нормален произход, т.е. няма някакси човешки произход. Петрова, аз съм склонен да вярвам в това, което Игор казва на Петров, че му е намерил жена от самия Тартар, май там е ударението. Че той е взел е една от тези жени, които са осъдени да... И да даже има тълкование, че тя е, може би, немезида. Точно, нали? Да. Богинята на отмъщението. Да, точно. Затова убива тези, които смята за престъпници. И всъщност това нещо, тя в това съзнание, това, което някакси още не може да си намери точно човешкото в себе си, така започва да придобиват други фикции. Поп-културни елементи започват да придобиват някакви други конотации. Дали ще се костенурки Нинджа. Соник е взето, всъщност Соник е директна референция към романа, защото същинското дете в романа, ние не взехме дете, то е облечено в... Той много иска за коледното празненство да си направи костюм на Соник и всъщност майка му шие костюм на Соник и ние затова решихме да сложим и Соник, т.е. да е убития вече Сергей, който се явява като... Самия Петров рисува, нали, едни точно комикси, така, такива, да, много фантастични, да, с разни такива същества, точно, чудати и така. Точно. Извънземни. Извънземни, да. Добре, аз ще ви споделя, че странна притегателна сила има наистина този текст и изобщо този сюжет. Когато за първи път исках да дойда да гледам спектакъла, точно в деня на премиерата се разболях от някакъв, не знам, вирус или грип беше, не разбрах, но така и не успях да дойда да го гледам. Направих го няколко месеца по-късно
И същото се случи, когато прочетох за първи път романа. В момента, в който го приключих, и ме хвана някакъв тежък грип, който ме държа цяла седмица. Това много хора го разказват. Ние всъщност с Михайла, докато работихме с Михайла Добрева, която е сценограф на Петрови, докато тя чете, като тя прочете седна чете за първи път романа, тя се разболя. Аз като го четох, нали, покрай пандемията и всичко, но тогава също боледувах. Така че има нещо. Има нещо, има някакви грипозни вируси в това. Разкажете сега за предстоящото представление в Нощта на театрите, когато Петрови в грипа ще се играе в полунощ на 15 срещу 16 ноември. Как стигнахте до това решение и как според вас ще се отрази на спектакъла тази нощна среща с зрителите? Ами това решение беше взето от пиар отдела на театъра, които исках с това всъщност с Петрови точно да отбележат началото на Нощта на театрите. И аз някакси съм доста окей за нощната среща, може би Иван да предположи. Той е повече в ситуация, в която се среща с хората. Ами... Още повече героите идва от подземното царство. Точно така. Към мрака. Ами, аз надявам се добре да се отрази на представлението и на публиката. А може още повече в посока на този ръб между сън и реалност и привидения, нали, да проработи това, че се случва в такъв час. Наскоро имахме друго наше представление с Боян, което приключи някъде в този час. Мисля, че всичко беше наред. Така да е, мисля, че добре ще бъде. А откъде намерихте този мини-ван, с който пристигате по улицата пред Народния театър, за да се включите в спектакъл и който символизира, нали, тази катафалка, в която пътуват Петров и Игор Дмитриевич? Ами това е един приятел. Тръгнахме да пием, обаче той нещо се разболя и ми остави и оттам я имаме. Много хубаво, но всъщност някакси суровата, горчивата истина, че това си един от бусовете на театъра, който пригодихме за катафалка и така. Но да. Добре, мен ми се иска да кажем няколко думи и за това театрално безобразие XXL, което се играе в Тупо Централа. Това е хубавото нещо, което някой е казал за това представление. Това е жестоко. Това вие го определят като изповед на вашето поколение. Поколението на прехода, междинното поколение. Поколение, на което всичко ви е чуждо, но не по Брехт, а по Станиславски ви е чуждо, както казва една от актрисите в спектакъла. Поколение, което често така изпада в периода на творческа и екзистенциална криза. Защо мислите така и всъщност кои са най-ярките характеристики, които могат да очертаят профила на това поколение, поколението на родените през 90-те? Според мен най-ярките черти са следствие от вменената ни. Аз смятам, че това за безкрайния преход, в който нищо не се получава и нищо няма и да се получи никога и всичко е много зле, това не е до край истинско, но някакси то продължава да се разпространява като да е един много популярен наратив и според мен нашето поколение е маркирано именно от това. Вече какви са му проявленията в XXL се вижда. Се вижда, но те са ограничени. В смисъл, те са много повече. Те са много, много, много повече. Всъщност, това е един, вие го определяте като гротесково пиршествен спектакъл, вдъхновен от текстове и цитати на Рабле и Бахтин. И много е интересно, наистина, Бахтин, анализирайки романа на Рабле, нали, Гаргантюа и Пантагрюел, казва, че съществува една изконна връзка между мъдрото слово и пирът, празенството, защото обикновено важните истини се изричат най-често в атмосфера на маса, нали, на трапезен разговор. И не случайно самия спектакъл е така на ръба между театъра и зрелището, празенството. Вие давате на публиката чаши, вино, шотове и ги призвавате да пият с вас. И в същото време много точно някак се показва тази идея на консуматорското общество, че по-скоро те се опитват да пораждат в хората желания, но не за да ги утолят, а за да ги разпалват още повече. Тоест да има една жажда за това така ненаситно удоволствие, към което да се стремят. Желанието не търси удовлетворението си, желанието търси разрастването на самото себе си. Ами да, и само като допълнение относно някакви такива черти, които нас ни
определят. Ние в някакъв смисъл, даже милениалите, които в глобален мащаб биваме познати като милениали, в България точно се водим под слова поколението на прехода. И това поколение в някакъв смисъл е прецедентно, защото след падането на определен политически режим, изведнъж то бива подхвърлено, така да се каже, на върха на една планина и духът страшно много ветрове от всякъде. Тоест, ние израстваме с изключително много влияния, с които още нямаме, тоест не сме имали парад, така да кажем, с който да се адаптираме и прочее и прочее. Тоест, ние трябва да се учим на ход. Ние нямаме такива примери в близкото минало. И в този смисъл това до някаква степен характеризира и някаква обърканост, някакво закъсняване на решения и така нататък, и така нататък. Но това, което Иван казва, също е много прав, защото аз напоследък все повече си мисля, че е изключително лесно човек да се превърне в певец на апокалипсиса. Изключително лесно е да се възпява апокалипсиса и да се казва неминуемо лошия края идва, всичко предстои да стане зле, всичко става все по-зле и това нещо има, как да кажа, легитимни предпоставки в историческо отношение хиляди. Много по-трудно е да се опитва да се удържи някаква светлина и да се опитва да се удържи някаква човешкост. Ние в крайна сметка, занимавайки се с това, което правим, ние трябва да крепим именно тази светлина. Все пак, че има някаква надежда. Това пиршествено, за което и ти спомена, всъщност това беше основният интерпретационен ключ към този спектакъл, защото ние отначало мислехме той да е свързан с много повече ядене, съответно яденето е консуматив, който чисто по финансови, економически и прочие причини, да, не само. Защото там, нали, идеята с яденето е, че всъщност ти поглъщаш света, а не светът поглъща те. Ти триумфираш над света. Точно така. И в крайна сметка решихме да преведем през нашия пир, през нашето пируване, което не е толкова свързано с яденето, е свързано с някаква така интоксикация, била ти алкохолна или не. И всъщност това нещо искахме да сложим на масата като... Буквално на масата. Да, буквално на масата. Точно така. И да, и оттам насетне, как да кажа, влезте в нашите обувки малко, влезте в нашата ситуация. Иван, ти как се чувстваш този спектакъл? И всъщност, разкажете как работите заедно. Боян, до каква степен приема и актьорите като съавтори, така отворен ли е за предложения, идеи? Ето, приема този спектакъл. До каква степен ваши хрумвания на актьорите също са влезли и са част от него? Боян до такава степен приема актьорите като съавтори, че има дни, в които се събираме ние, членовете на Сдружение Конклав, и той казва: кажете са, какво искате да направим? И ние казваме. И само след няколко минути вече имаме идеята. След това в процеса на работа 1, 2 или 3 месеца тя може да се видоизмени, но моят опит показва, поне моите наблюдения, че крайният резултат много се доближава до онова, до най-първоначалната идея, т.е. до идеалната идея. Ние буквално заедно, има ситуации, това не е всяка ситуация, но има ситуации, в които буквално заедно измисляме какво ще бъде нещото. След това, сега не знам хората дали знаят на какъв труд и на каква работа е способен Боян, колко много неща да изчете, да изгледа, да ги филтрира, след това да ги сложи на масата, на репетиционната маса, да ги предложи като материали, които да се осмислят. Примери от литературата, от философията и така нататък, и така нататък, за да, нали, да се върви по тази идея и дори това да не върши конкретна работа, то да не се изговори на сцената и да не се покаже, то е много полезно, защото натрупва във всички нас един друг вид капитал и самочувствие, което ние след това си го носим със себе си, а и освен това се доразвиваме и дообразоваме по време на нашата съвместна работа, което безспорно ни носи усещането за смисъл. Да, аз те попитах, тъй като вие в Хикс Хиксел играете със собствените си имена, Иван, Димитър, Симона и така, т.е. говорите директно на хората и предполагам, че говорите неща така идващи от самите вас. И затова предполагам, че сте имали вие дейно участие при създаването на... Да, ще кажа и за това. Сега Хикс Хиксел така малко прилича на стендъп. Прилича и на стендъп шоу.
Имаме една минута само. Добре. Та, ето, например, моя монолог, моята основна част, е написана от Боян, но вследствие на една моя хрумка, на един мой опит, който правихме по време на репетициите. На него това му хареса и той реши да напише текст за цялото това нещо. Следователно, то ми пасна. Този за страната Кукания. Точно, да, която... Страната на неограничените. Която е наистина измислена, т.е. не сме се измислени, тя наистина присъства в средновековните медиевистки текстове. И само да кажа, че все пак XXL и спектакъл XXL и спектакъл Хикс, който е с Васил, и двата са финансирани така от Национален фонд култура. XXL е на сдружение Конклав, Хикс е на сдружение Партизан. И да, за което трябва да се... Заповядайте на XXL на 14 ноември. А на Хикс на 17 ноември, а на Петрови на нощта на театрите на 15 в 23.55. Благодаря ви искрено за този разговор. Наши гости днес бяха Боян Крачолов, Васил Доевтайк и Иван Николов. И ние благодарим. Благодарим.